Здравейте, аз съм Надя, това е Art Generation България. Този път сме подготвили една колаборация с урочета за маникюр, затова отделете маличко време, оставил съм линк за канала на момичето в описанието на клипчето. С нея се разбрахме да направим нещо бяло, червено с зърченца. Това е нейният маникюр, получил се изключително хубаво, а това е това, с което ще работим ние. Ваденки на водна основа, бял лак, розов лак, точкатори и една малка метална плочка, за да може да работим с маковете и точките. На безиме ние на средния пръст ще поставим водни ваденки, като както знаете, отгоре върху тях има предпазна фолио и изрязваме тези ваденки, които ни трябват от самото листче. Поставяме върху всичките ногти бяла основа. Основата ни е на Golden Rose с плоска четка. След като поставим основата, може да смело ще се сложи два пъти, като на безимение на парите, няма смисъл втори път, и не е много по-висмално покритие. И ето, след втория път, ногтите ни вече са готови. Поставяме ги да изсъхнат перфектно и накисваме водните ваденки в вода. След около 30 секунди ваденката се отлепи по този начин от самата картинка и може да бъде поставена върху ногтите. Само след като се постави много внимателно, дори в ръбите се почиства с ацетон. Колкото по-силен ацетон имате, толкова по-добре ще се получи и по-бързо. Като почистването е с плоска четка от вашият комплект или с четка, която имате като цяло, въпросът е да бъде с изчистено гръбче. Ето нашата розоваденка е поставена. На средния пръст и на показалеца ще сложим по две сърчица. Тях си ги правим с самите точкатори. Следващия път ще покажа различен начин за направена сърчица, като при тези се получават малко по-трудно. Но ето така се постига самото сърчице. На котрето също така ще направим сърчице, но там ще бъде малко по-голямо. Тъй като и самото котренце е маличко, затова се заслужава по-голямо сърчице. Така че то ще получи само едно. И затова вкараме малко свеж тон в нашия маникюр. Слагаме на сърчицата бели точици, там където играем с светлосенки. Като цяло това е. В момента, в който сме приключили с маникюра, отново позасъхне леко, нанасяме безцветна лак, за да може да запечатаме самия маникюр. И това е всичко. Както ви бях казала, лесен, бърз и изключително красив маникюр. Ще се радвам, ако се абонирате за канала, ако като цяло идеята, която правим тук ви хареса. Линк за Валентина в самото описание, както и всички останали линкове. И ще се видим отново в следващия път.